Темата на Нова тази седмица с Благойци Целков. Свободата на действие, говорене и мислене са начала, които като вродени в човека трябва да се почитат от всяка конституция. Това се каза в доклада на Нарочната комисия за изготвянето на първата българска конституция, която става известна като Търновската. Приета след 2 месеца бурни дебати, сблъсък на позиции, люти емоции, екзалтирани страсти, покани за дуел и не толкова романтично сбиване. За да завърши накрая с хорово изпълнение на много елета на 16 април 1879 година. Съдбата и след това също е бурна, отменена, редактирана, отричена, тя остава вечно оцеляваща и се превръща дори в вдъхновение за най-новата ни конституция, тази от 91-ва и така до днес. Откривам събранието, за което сме се събрали да разгледаме органически устав на княжество България. Целият цивилизован свят е обърнал очи към нас. И успехът на делото, за което сме се събрали, зависи от нашата политическа мъдрост, която ще покажем. Началото на 1879 година. Старата столица на България, Велико Търново, събира цвета на нацията, за да създаде основите на третата българска държава, съобразно Берлинския договор. Според член 4 на Берлинският договор, събранието на нотабилите в българското княжество има основна задача да изработи основния закон на държавата. Само че от първи момент хората в учредителното събрание казват: ние не се занимаваме с основен закон, ние се занимаваме с конституция. Думата конституция означава свобода, означава демокрация, означава независимост в контекста на 19 век. И на практика те налагат абсолютно без да се замислят това понятие. Депутатите в първото народно събрание са от няколко квоти, назначени пряко от временното руско управление, участниците в него, както и избрани директно от гражданите. Доскоро се смяташе, че техният брой е 229. Тук на 10 февруари се събират 229 народни представители. Един от тях малко закъснява. Това е русенският депутат Костаки Маринович. И с него бройката е 230. В събранието влизат само опитните мъже в държавата. Младите не са допуснати. Сред тях е и Стефан Стамболов, бъдещ премиер на страната. И макар да няма право на участие, той успява да повлияе процеса. Къде са в нас в сегашно време на първа ръка люди, достойни за сенатори? Не сме ли всички селени? Не сме ли всички новаци? Представете ми поне едного от сегашните дейци, които са за сенатори. Аз мисля, господа, че ако се изучат правните обичаи на нашият народ, ние ще имаме образцово законодателство, па макар законодатели били млади люди. Във времето на събранието империите се разпадат, очертавайки път на националните държави и идеите за свобода и демокрация. Нашенската конституция се оказва сред първите и дори най-модерни в Европа. Истината в конкретното писане на текста е, че това са група руски юристи. Те правят текст, който са вярвали, че никога няма да го има в Русия. Тоест, това е тяхна някаква интелектуална амбиция. Нашите хора успяват да надминат тези неща и да дадат и свой принос. Всеки роб, който стъпи на българска земя, става свободен. Господа, позволете ми да прочета рапорт на комисията върху основните начала на Конституцията за българското княжество. Най-главното начало на една конституция е началото на свободата, защото е неизбежно нужно в нашата конституция да вее дух на един разумен консерватизъм. Благодаря ви, господа! Нас не бива само за развала, но не и за направа. Ние наредихме черката както трябва и сега като гледам както я караме, няма да наредиме и държавата си придобита с толкова жертви. Дано да съм се излагал и Бог да ни е на помощ.
част от историята за списването на основния ни закон живее в Радомирското село Дрен. Пази я 76-годишния художник Симеон Спиридонов. Ето това е автентичната снимка, от която съм нарисувал портрета на Дядо Христо. Роден в царство България и правнук на мъжът, който първи подписва Търновската конституция. Христо Спиридонов от Севлиево. Прадядо ми е бил един от най-будните хора на града. Той е бил съратник на Левски, участник в революционния комитет, участник в априлското въстание. Осъден на Диарбекир от турците и успява да избяга през Стара планина. Бяга и оттам през Румъния отива в Одеса. За да се върне по-късно и да участва в създаването на Конституцията. Дядо Христо е казал на моята баба, защото той е разказал цялата история, всичко, което знае. Тя ме викаше, сине, сядай тук и слушай. Прадядо ти ме е казал да ти кажа неща, които никой друг няма да знае. Всеки е изказвал мнението си и не е бил сигурен дали е прав. Но винаги, винаги всеки е държал за България. Имало е една западноевропейска линия, другите са искали като руската, съответно. Но всичките са се обединили в едно, да бъде българска. Има страшен дебат за това дали трябва да има текст задължително образование. И след това за безплатно. За безплатното всички са убедени. Без изключение, че то е платено. Всички казват, разбира се, че го платят данъците, хората ще плащат данъците. Тези данъци служат да обслужват това образование. Ма много е хубаво да запишем безплатно. То е толкова наивно. Това няма никаква демагогия. Това просто е наивно. Идва от възрожденското време. И текста влиза тази дума безплатно. Баба ми е казвала, че са получавали на сесия на едно събиране, са получавали по 4 жълтици. 4 Наполеона. Златни. Като дядо ми се е хранил в някаква механа с Петко Рашов Славейков, а другите са си носили по една турбичка боб. И в средата на двора, къде са палили огън и са варяли боб, за да си спестят парите, защото 4 Наполеона, тогава се стадо овце може да купиш. Те в една почивка в Търново излизат да се разходят с площада и срещат уста Никола Фичето. Изумен ги вижда, защото ги познава и двамата. Сваля си шапката и казва, вие сте първите хора на България. Поклон пред вас. Те му казват, бай Колю, не дей. Ние трябва да са и те свалили шапка. Ние трябва да свалим шапка, защото ти си България. Върху какво ще турим подписите си под Конституцията? Нека Расилния да избяга до дома ми и да донесе моята писмена масичка от кабинета. На нея ще положим Конституцията и ще турим подписите си. И по някаква случайност, дядо Христо е подписал първи Конституцията на България. След него е Петко Рачов Славейков. След това и съответно другите народни представители. Но това е случайност, не че някаква заслуга, кой най-кво. Слава Богу! Свършихме делото, за което се бяхме събрали. Станаха недоразумения, но те ни попречиха на нашето събрание. Корабът беше сред бури, но пристигна благополучно в пристанището. Ние направихме закони от народа за народа. Амин. 3 години след като е приета, Търновската конституция търпи промени, като намалява правата на Народното събрание и се засилва монархическата власт. С това измененията не спират. През 1911 година Петото Велико Народно събрание променя из основи Търновската конституция. Думите княжество, княз и княгиня са заменени съответно от царство, цар и царица. А заради уникалният си сребърен обков, конституцията става известна като сребърната. Тежкият удар върху конституцията е този от 19 май 34. Забранени са партиите, разтурени парламента. Това е доста мрачен период. И това, което трябва да знаят хората, е, че не е посрещнат с негативна реакция на обществото. Напротив, обществото е било вече овладяно от популизъм. Браво, затвориха политическите партии. Така ще ви наденат хомот Тропски, какъвто не сте виждали. Той се надява малко по-късно. Провъзгласява България на Народна република. 9-септемврийският преврат насилствено завзема централната и местна власт в България.
случва се в нощта на 8 срещу 9 септември 1944 година. Така на власт идва правителството на Отечествения фронт. Търновската конституция е възстановена след 9 септември. Значи тя преди това е до някъде суспендирана, след това е възстановена, възстановени са гражданските права. Макар и редактирана, Търновската конституция оцелява в новата реалност. До приемането на Димитровската през 1947. В крайна сметка се фиксира една нова реалност, но не изцяло променена. Това е народната демокрация. Народната демокрация се базира върху ограничен политически плурализъм и ограничен плурализъм в отношенията на собственост. Сиреч има политически плурализъм, но без дясната му част. Големи спорове било дали да оставят дюкяните или не. И тя ги унищожават. Стимулира се кооперативната и държавната собственост. Само, че частната се запазва. И това фигурира в новата конституция от 1947 година. Той Съветския съюз е имал конституция по времето на Сталин. Това не прави и държавата сама по себе си демократична или правова. Зад конституционния текст може да се скрият ужасяващи неща. И това го познава българската история. През 1962 Българската комунистическа партия взема решение за изработване на нова конституция. Проектът е публикуван за всенародно осъждане на 30 март 1971. Постъпват над 14 000 писмени предложения. Това са същото фасадни неща. Това е дело на група юристи от кръга около Тодор Живков, на който е поставена една задача. Той да се скрие вътре във всички власти от най-отгоре и те измислят тая колективна функция на държавен глава, наречена председател на Държавния съвет. Взето е и решение за провеждане на референдум на 16 май 1971. От над 6 милиона избиратели в референдума участва 99,7%, от които 99,96% гласуват за. Конституцията е приета. Това е чиста формалност. Тя е един опит да застине обществото в ония вид, в който е било в началото на 70-те години. Един опит, който не завършва много добре, както знаете, защото това е всъщност конституцията, която съществува най-кратко от 71-та до 90-та година. Историята, промяната показва, че всеки опит да, на някой политик да направи обществото такова, каквото той го иска и да го запази завинаги, е обречен. С падането на народната власт и идването на демокрацията в края на 89-та година, темата за нова конституция се превръща в катализатор на общественото недоволство. Така се стига до 7-то Велико народно събрание. От 400 депутатски кресла БСП получава най-много – 211, СДС – 144, ДПС – 23, а БЗНС – 16. Така на масата на преговорите се налага да седнат яростни противници, които да създадат нов основен закон. Надеждата, че правим нещо, което ще е основа за по-нататъчното развитие на България, че това е един базов закон, това е този обществен договор, за който всички говорихме и мислехме, че е в основата на развитието на бъдещите обществени отношения в България. СДС си даваха ясна сметка, че нямат такова голямо влияние в обществото и че не могат техните идеи да доминират. Но бяха създадени предпоставки да се чуе и тяхното мнение. Даже аз мисля, че те платиха голям данък за това. С малки изключения, участниците от СДС и от останалите партии извън БСП изцяло промени, да не кажа, съсипа съдбата на тези хора. По-голяма част от тях след това не бяха допускани до работа и си отидаха без да бъдат оценени. Самата дата на приемане на Конституцията, на подписване 12 юли 1991 година, беше ден, в който ние вътре подписахме просълзени, бих казал, от гордост Конституцията, а в това време тук, пак пред същия този Софийски университет, имаше демонстрация, организирана от тези 39 наши колеги, които не искаха. Решението на тези 39 човека да не участват в подписването на Конституцията, макар че през цялото време участвах в нейното изработване. А по-късно участвах и във властта, дори се ползах от Конституцията, защото се кълнеха в името на тази Конституция. Голяма част от тях после бяха министри, министър-председатели и така нататък. Но решението им най-вероятно бе било продуктивно от някакъв сценарий. Основно за депутатите от Съюза на демократичните сили, които подписаха Конституцията, те жертваха в
по-голяма или по-малка степен своето политическо бъдеще в името на тази конституция и бъдещето на България. Всеки път, като минавах от хотела по посока на Народно събрание, минавах покрай един магазин на СБХ и там имаше изложена една картина на Народно събрание. Една графика. На мене ми харесваше. И ми хрумна идеята, картината беше не много голяма, но с голямо паспарту. И реших, че би могла да се използва за полагане на подписите в деня на полагане на подписите на Конституцията, аз да използвам по същия начин. И всеки път, когато някой подписваше Конституцията, аз отивах при него с картината и му предлагах да сложи подпис върху нея. Няма случай някой да ми отказва. Той беше една еуфория вътре. След всяко подписване се ръкопляскаше, тъй като депутатите се редуваха. Ту депутат на БСП, след това на СДС, след това на БЗНС. Нали? По различен начин. И всеки, който подпише Конституцията, беше посрещан с овации и изпращан с овации. Хората се ръкуваха, прегръщаха се. Тези, които бяха след това министри в следващите 10-15 години, са сложили подписите си непосредствено около самата картина. Желе върху самата картина положи. Върху самата картина си сложи подпис. Без да се колебае. Според мен голяма част от тях са знаели предварително, че ще играят някаква последваща роля в живота, политическия живот на България. Няма как човек, който след 6 месеца или след 3 години е станал министър, да се е сетил, че може да се подпише там, където е кощунствено се подпишеш. На бялата част между самата графика и паспартуто. Ние, народните представители от 7-то Велико народно събрание, в стремежа си да изразим волята на българския народ, като обявяваме верността си към общочовешките ценности – свобода, мир, хуманизъм, равенство, справедливост и търпимост. Като издигаме във върховен принцип правата на личността, нейното достоинство и сигурност, като съзнаваме неотменимия си дълг да пазим националното и държавното единство на България – прогласяваме своята решимост да създадем демократична, правова и социална държава, за което приемаме тази конституция. Тази конституция не е свещена крава. Тя може да бъде и трябва да бъде поправена в изгода на обществото и съобразно развитието на обществото и времето, в което живеем. Ако ние сме недоволни, с основания сме недоволни от развитието на българското общество, то причината не е в Конституцията, а в собствените ни действия, че не можем да се ориентираме и често гласуваме за хора, от чието действия по-късно се срамуваме. Трябва да има нови българи, защото хората правят Конституцията, а не Конституцията прави хората. Ако една конституция е разположена и вградена в едно болно общество, в едно егоистично общество, в едно тоталитарно, ако щете, като мислено общество и менталитет тоталитарен, тя няма да работи, колко и възвишени и свирепи юридически условия да предполага тя. И оттам излиза този израз драконовски закони. Каквито и да са наказанията, там където има традиция на подчинение, на преклонение, на подмазвачество, на тарикатлък като национална добродетел, там не работи.